Я се викам Добрина. Е, брашно, колко сакаш да си замесиш, водичка колко примаси брашненцето, за да може да се работи. И после тя се сука, отка се измеси убаво. Додаваш. Сега после се направи на малецки и почне да се сука. Така. Зайти имам тук. Добре. Е, така. Така са не старите баби учили, така и ние работим. Хватя сме да спим. Сега завършуваме тая коричка и тя оставим позади. Малко я така, нека се отмара тука. Е така. До нека ги разсукаме сите, после ти ги налагаме една по друг. И така една по една, една по друга. Сега ще я подпалиме фурната, каде ги го печеме зъм. Малко да се подмачка плевченцето. Е, така сега. Е, са взимаме от корите тук и ги налагаме. Е, така. Всека коричка тя попръснуваме. Със зайтинец, а може и маргаринец, може и други работи. Е, така. И така свиеш, свиеш, свиеш. Е, така. И я туриш тук така. Е, така. Е, така. Все повторваш така. Додека има корички. Исто. Исто пръскаш зайтинец. Е, така е, па. Туриш тука. Има така. Е, така.
нещо, ако сега завършихме с зелнико. Така. Е, сега може така това да го правим на зелнико. Те така се прави. Е, така. Собере се тази кора горната. Е, така. Е, така толкова това. Е, сега тук му се тури зеленце. От празец, патлиджанец, пиперки и му се тури тутека така коричка. Е, така. И това зелнико биде. Те правиме баница. Тавчето се подмачкува исто така со зехин. У нея ке ставиме яйца. Може и сирене, може и кашкавал. Кой какво си направи, ама ние ке си ставиме яйца. Попръскуваме зелтинец. Корички, истата доза си е. Е, съставаме яйца. Зайдинец. Сосичко. Кой какво си руча. Исто се прави. И я тураш и се пече. Пече се, зависи от температурата. 30 минути. Айде сега да туриме да се пече. Е така. У фурната. И ще биде готов. Му турим така да ни изгори. Yeah.